Така. той И здравейте хора, така, днеска Мариана нека да се направи шоу, така. И сега, днеска ще играем Майнкрафт, той също снима, посети неговия канал Мариан Стоянов. И моя, как ти е? Долу ще има линк. Ще има линка, аз ще напиша линка. Така, той влиза при мен, така, ето. Аз съм по-развит от това. Ами да, защото ти намери повече айрон. Каквото е, програма. Кога бъгната човек? Лагва ти, защото в момента снимаш. Да, наистина човек, лагва ти, снимаш в момента. Абе, човек, какво правиш, бе? В къщата ли гръмна? Аре, го пак. Какво правиш, бе? Да знаете, хора, на мен не ми лаги. Ба. Али двай горе да спим, ако може. Не, вънка е ден. Човек, трябва да направим тук прозорци. Аз ще направя, след това тук ще изкопам. Да се вижда, нали, така, когато е нощ, когато е ден. Его ден, така. Така. Вижте му името. Мастер Б Яве, казвам. Лопра, ениде. Аз съм гладен, беше. Аз съм гладен бил, бе. Ай, шиеченко. Отя па. Идем отред. Да, хора, не говоря, А кога ти лагва, на мен хищ не ми лагва. чакай малко. Хора. Що не го справя пауза? Его ден, виж, на мен хищ не ми лагва. На мен те си ми добре. Хора, ще спра на пауза и ще направите и какво. Да ми държи лагва. Така, сега. Не знам, знаете какво? Ще го спра на пауза, докато измислим какво да правим. Да. И така, сега ще се върнем.